Великият мислител. Сега ще нарисувам Румването му е никакво. Траскането му е никакво. Да видим докъде е достигнал. Но все пак е започнал. Аз го изтървах в момента, в който мисли. Я застани, мисловна поза, Климо. Криеш се? Защо се криеш? Ах ти! И продължава да се криеш, но аз ще отида и ще хвана от другия пок, от другата страна. И ще ти... Я, оп, от тука. Оп, я да видим. Празен лист. Оп, няколко драсканици. Я да видим, не дей плагиатствайте. Не дей гледайте. Я да видим малкия артист. Да, ето другия. Той е фен на футбола и на отбора Челси. А български отбор, кой си фен? На кой български отбор си фен? На кой? Кой беше? Кой? Левски, ЦСКА, Черноморец, Бургас, Черноморец, Север, Черноморец, Поморие, кой беше? Чънна кой? Черноморец на Север. На кое място е? На кое място е? Ай, стига Я да видим автомата. Автомат, пищак, още един такъв има. Добре, това автомат в магазин ли ще бъде или автомат на изложение? Автомат някакъв. Добре. Това ми се струва, че ще бъде модерно изкуство, ще бъде сложено в музея в Мюнхен. Да. Там има едни добри немски художници, изложени по този начин направени оръжия от всяка една държава. А и сега, за момента, почивка.